Специални поздрави от дядо Славчо и баба Радка за техните 4 внучета: Амен, Думо, Думесте, Божидар, Исалио и Раян. Нашите малки тигри, само напред, няма назад. Винаги бъдете заедно, гръб до гръб, рамо до рамо. Да сте живи и здрави. За нас чуваме да говорят, доста бързо ни забравят. Тръгнахме от нулата, до върха стигнахме. Братята сме до нас винаги, Славчо, Божидар, Исали, Раян. Стоим един до друг винаги. Успеха ни показа на всички, парите идват и си отиват, а ние обичаме живота. Дядо Славчо казва: добре се чувстваме. Бог си знае кой е верен. Пожелаваме с баба Радка на нашите малки лъвове винаги да са така, гръб до гръб, рамо до рамо. Нищо не ни трябва в този живот, всичко си имаме. пари си имаме, коли си имаме. всичко е дадено от Бог. Дядо Славчо държи всичко и вървим всички като един отряд. Яша, бабо Радке, тук са нашите внученца, нашата опора. За нас чуваме да говорят, доста бързо ни забравят. Ние стигнахме до върха, а вие ни завиждате. Дядо Славчо и баба Радка са номер 1 в Брестовица. Няма кой да ги събори, а внуците са за тях техните лъвове.